Ето сега излязахме навън и започнахме да разглеждаме главната им улица, която се разполага точно в централната част на Одрин и има много малки магазинчета с кафененца, една много тясна уличка с най-различни магазини и нагоре продължава отново в магазини, интернет, кафета. Ето какво можете да видите в една турска витрина. Това са най-различни баклави, има и толумбички, има и кадаиф и балабан буза, който представлява някакъв тип буза. Не знам какво е точно. И сега ние решихме да пробваме да ядем. Не знам дали се чува, но имам чувството, че дават сигнал, че им почва някаква молитва и тук настана голямо движение. Хванахме им часа за молитва. Това е за сега. Ето тук дойдохме по-близо до църквата, т.е. извинявайте, до джамията Селимие в Одрин. Ето я, колко е висока. Много е красива наистина тази джамия. Историята разказва, че е построена от 999 прозорци. Забелязва се наистина много прозорци. Ето, с някакви решетки. Надолу цялостно е направена от прозоречна част. Много красива е джамия. Сега ще отидем малко по-близо до нея. Ето, както обещахме, и джамията отблизо. Значи вижда се една много голяма стена, която огражда цялата джамия. Вътре се намира един по-малък, като една по-малка част от джамията, която има 5 минарета, т.е. 5 купола, също с така познатите прозорци, които са на джамията. И ето я самата джамия, която е наистина много красива, разделена на 3 части. Там до нея се забелязват също още куполи, продължението на джамията, която се разпростира и на ширина, освен че е голяма, много висока. Ето виждате къде са забити, чак в небето се качват нейните куполи. А ето тук така може да забележи една по-манинка, много ниска джамия, която е също към тази джамия Селимие, но това е джамията, в която човек може да влезе и да се изповяда.